Здравейте, зрители, последователи на канала ми Щастливи съдби. Казвам се Гергана и както винаги да се заредим с слънчево, хубаво, положително настроение, положителни мисли и една хубава усмивка. Ще ви кажа какъв се очертава да бъде деня. И накрая на видеото ще ви дам положителното утвърждение. Денят се очертава да бъде спокоен, да не се лъже и да не се влиза в пререкания. Хубаво е също така да си простите на себе си, да признаете грешките първо пред себе си и тогава да простите и на другите. Денят през този ден е хубаво също така тези, които в отношенията имат пререкания и са се скарали с своите половинки, този ден е благоприятен да се подобрите, да седнете спокойно и да разговаряте. Също така може да почетете вашия род предците, като направите една питка. Хубав ден е за молитви. Може да посетите храм или може в къщи да си кажете молитвата или молитвите, или шепнешком, без никой да ви знае. Хубаво е така да не се събирате в много шумни компании. Тези, които искат да напишат книга, сега е момента да започнат, или пък други, които пишат стихотворения, да съберат своята стихосбирка и да предприемат крачки за нейното издаване на тази стихосбирка. Не бъдете прекалено сериозни, бъдете активни, усмихвайте се и ако може, бъдете днес по-близко до вашето семейство, до вашите деца. И положителното утвърждение за този ден е: създавам живота си с любов и грижа и той ми носи радост и удовлетворение. Заслужавам най-доброто на този свят и съм готова да го приема в живота си. Мечтите и желанията ми стават реалност, защото вярвам в силата си. Благодаря, благодаря, благодаря. Създавам в живота си любов и грижа и той ми носи радост и удовлетворение. Заслужавам най-доброто на този свят и съм готова да го приема в живота си. Мечтите и желанията ми стават реално, защото вярвам в силата си. Благодаря, благодаря, благодаря. Създавам живота си с любов и грижа и той ми носи радост и удовлетворение. Заслужавам най-доброто на този свят и съм готова да го приема в живота си. Мечтите и желанията ми стават реално, защото вярвам в силата си. Благодаря, благодаря, благодаря. Това положително утвърждение може да го слушате, като си пуснете това видео през целия ден или да го пуснете на бавни обороти, да препишете положителното утвърждение на лист хартия и да си го четете. Нека денят ви бъде благ, бъдете усмихнати и положително настроени. Не се поддавайте на провокации, така че да можат да не влезете в конфликти. Поддържайте положителното настроение, усмихвайте се и, както казах, тези, които имат нужда да се помолят за нещо, може да посетят храм или да си кажат шепнешком молитвата. Единствено и само помнете, че силата е във вас и когато сте положително и мислено настроени, всичко ще бъде във вашите ръце.